Къде е спал той? Абе, пич, от кое даскал се е от? От София Рушански. На колко години си? За коя ти е любимата игра? God of War. Аз имам. А вие на колко сте? Аз съм на 12. 12 и той на 12. А ти от кое училище си? Софрони Врачански. 60-та накратко. А на вас какви са ви любимите игри? На мен ми е GTA 5 и Хитман. А на мен Roblox. Roblox. Ама няма на диск. Ако искате, може да купим тази игра и да играем ред по ред и смисъл да се събираме на пари къща. Добре. Просто се събираме по 5 лева и може... И колко струва тази игра? Да купим 60 лева. 15 и ти 15. Не може, айде. май ще стигнат. Аз ще стигнат. Да, кой на май стигнат.